Днес сме при сестра Христина и тя ще прослави името на нашия цар на царете. Аз искам първи да благодаря на моя Бог, защото Бог ни е избрал да бъдем верни и слуга на Бога. Бог много ме обича. Преди 15 години аз, моята сестра Ана, тя беше ме извикала на църква. И аз отидах от любопитство. Но Бог е велик, защото първото ми влизане беше много реално. Аз имах мигрена, която бях много с големи болки в главата. И съм повръщала и с болки. Имах имаме първото дете, беше Мариета, която е на 27 години. И винаги бях с главоболие. Но тогава имаше една сестра в църквата, сестра Бинка, която идваше при нас. Тогава пастор не беше Кирчо от Варна. И тя се помоли за всички и каза за мигрени. Тогава аз в това служение аз не бях на земята, на подиума, а бях във въздуха. Имах чувството, че бях на много високо място. Бог ме издигна, защото Бог ме обича. И от тогава аз не почувствах тази болка и Бог ме изцели на момента от мигрена. Стана 15 години, аз нямам мигрена. Това е славата на Бога, защото Бог ни обича. Защото Бог толкова много ни обича нас, хората, и страда за нас. И Той не иска ни да погиваме, а иска ни да живеем вечния живот. Защото ние сме временно на този свят. Ние сме тленни. Един ден душата ни напуска телата остават тук в пръста, защото както сте чели Словото, Бог вдъхна, даде живот. Ние сме направени от Адам, сте чели, и знаете за него, нали? Как е дошъл, как Бог е усъвършенствал света. И благодаря на Бог, че Той ни е избрал и най-вече, че Той иска ние да бъдем и Той иска ние да сме в вечността и душата е вечна, тя не умира. Искам да ви кажа, брати и сестри, защото душата е вечна. Нищо не е вечно на този свят. Само душата е вечна. И когато приемеш Исус Христос за личен Спасител, ти живееш в вечността и се радваш в славата на Бога. И там е приказано, както Словото го казва, и призовавам всички, които искат да чуят за Бог, имат църкви, да посещават. Ето брат Иван, има и във Варна, има и тук в Билослав, при Калоян. Има къде да отидеш и да чуеш Божието Слово. А израстването е като четеш и слушаш за Бог. И когато имаш сърце за Господа, това е най-хубавото, защото нищо не напълзва на този свят. Това всичко е едно изживяване за в момента, а пък живота продължава. Защото, както знаете, ние сме млади, имаме семейства, имаме деца, ставаме баби, дядовци, но един ден не си отиваме от този свят. А къде отиваме? Къде отиваме? Трябва да си задаваме въпроса къде отиваме. Дали искаме в светлината или в тъмнината. Затова аз призовавам всички брати и сестри да бъдат откровени и да говорят, защото един ден ще ни се търси от Бог и Бог ще ни попита: ти каза ли? Ти каза ли? Благодаря ви, брати и сестри, дано да не съм казала нещо, което ни трябва. Но аз вас насърчавам да приемете Бог за ваш личен Спасител. За Божия слава. Амин. Благодаря на сестра Христина, че прослави името на нашия цар на царете. Бъди благословена. Не знам дали